25, 12, 28, 1, 2, 2. Скратен клип на песента Ерген Деда. Използвам скратено изпълнение на етногрупа Пендара. Роцен се видял пак такъв, Роцен се кръстил пак такъв, Роцен се свирил пак такъв, Роцен се почел пак такъв, Роцен се създал пак такъв, Роцен се умел пак такъв, Роцен се творящ пак такъв, Роцен се чевръз пак такъв, Роцен се познал пак такъв, Роцен се признал пак такъв, Роцен се судил пак такъв, Роцен се сдружил пак такъв, Роцен се почел пак такъв, Роцен се добър пак такъв, Роцен се ходим пак такъв, Роцен се скорен пак такъв. Станах старец, сам измислих, ей така, пак така, баш представка се не все, ей така, пак така, а чрез нея сам измислих, ей така, пак така, ред се общи имена, ей така, пак така, чрез които кръстих всички всевъзможни членове, народа ни везде същи се, не все създаващи. От тогава аз измислих, ей така, пак така, 300 песни към рода ни, ей така, пак така. Роцен се видял пак такъв, Роцен се кръстил пак такъв, Роцен се свирил пак такъв, Роцен се почел пак такъв, Роцен се създал пак такъв, Роцен се умел пак такъв, Роцен се творящ пак такъв, Роцен се чевръз пак такъв, Роцен се познал пак такъв, Роцен се признал пак такъв, Роцен се судил пак такъв, Роцен се сдружил пак такъв, Роцен се почел пак такъв, Роцен се добър пак такъв, Роцен се смирен пак такъв. Род мой се не все сверяваше такъв, пак такъв, сам измерва и също бива, чрез се общи имена. Сам измерва и също бива, чрез се общи имена. Сам кръщава и също бива, ей така, пак така. Род мой се не все смирени, ей такъв, пак такъв. Сам речта си усмирява и чрез се общи имена. Сам речта си усмирява и чрез се общи имена. Словото си подобрява, ей така, пак така. А войските събери си в една смиряваща, всички луди, що измислят предпоставки за войни. Ей, не чакай, а по-бързай, че додето ти мъдруваш, лудите ще си лудуват и народите ще сбият. Недоизмислил и заизпел всесродяващия, 28 декември 2025 година. 25, 12, 28, 1, 2, 2. Скратен клип на песента